Здравейте! Благодаря на всички, които дойдоха. Това, което ще видите и чуете днес в предстоящото видео е благодарение на доктор Генов. В това видео ние изследваме трудностите, с които се сблъскват анестезиолозите, когато се справят с неочакван сценарий с затруднени дихателни пътища, заедно с стратегии за справяне с такива обстоятелства. Това е типичен ден. В 7 сутринта ни предстои да заведем първия си пациент за операция в операционната. Отпуснете се и наблюдавайте внимателно, докато ви водим през различните стратегии и тактики, които прилагаме, за да преодолеем предизвикателствата на неочаквано затруднено дихателно заболяване. След като пациентът е в операционната зала, закрепете мониторите и проверете жизнените показатели. Предварително оксигенирайте пациента и дръжте аспирацията близо до главата на пациента. След регулиране на височината на масата до удобна позиция за интубация, индуцирайте анестетика. След като заспят, оптимизирайте главата и шията на пациента, за да осигурите оптимална вентилация на маската за лице. Проверете вентилацията му и след това аплицирайте мускулни релаксанти. Стартирайте таймера. Грубо казано, за Ардуан 2 до 3 минути, за Ристенон от 3-0 секунди до 1 минута за действие. Нанесете достатъчно лубрикантен гел върху стилета и ендотрахеалната тръба. Поставете стилета в тръбата и регулирайте извивката. Препоръчително е да започнете с избор на техника за директна ларингоскопия с стандартен ларингоскоп като основен подход. Ако директната ларингоскопия е трудна, използвайте видеоларингоскоп, намиращ се между 6 и 7 зали. Когато е трудно да видите гласните струни по време на интубация, можете да използвате буги като полезен инструмент. Бугито подпомага навигирането и плавното вкарване на ендотрахеалната тръба в правилната позиция. Отстранете бугито, надуйте маншета и свържете шланговете. Потвърдете трахеалната интубация с капнография. Да, това беше успешен опит. Но какво, ако не се получи? Ако този опит е неуспешен, потърсете помощ. Моля, обадете се за помощ. Премахнете крикоидния натиск. Поддържайте оксигенация, докато чакате помощ. По време на видеоларингоскопия от старши анестезиолог трябва да се използва хиперангулирана лъжица или глидоскоп. Подравнете извивката на трахеалната тръба с извивката на лъжиците и опитайте да интубирате трахеята. Ако успеете, отстранете стилата, надуйте маншета и свържете веригата. Потвърдете трахеалната интубация с капнография. И така, плана беше успешен. Но какво ще стане? Ако плана се провали? Ако план А е неуспешен, преминете към план Б. Също така е от решаващо значение да разполагате със спешната количка за управление на дихателните пътища. Количка за управление на трудни дихателни пътища е специализирана количка за оборудване, предназначена да помага на анестезиолозите при справяне с трудни ситуации на дихателните пътища. Тя съдържа различни инструменти и устройства, специално пригодени за справяне с трудностите, възникнали по време на интубация и управление на дихателните пътища. Сега, когато плана се провали, нека преминем към план Б. За да поддържаме оксигенацията с помощта на устройство за суперглотични дихателни пътища, препоръчва се устройство от второ поколение. Ларингеалната маска за дихателни пътища се вкарва внимателно в устата на пациента, като се спазват правилните указания и се осигурява правилно прилягане в гърлото. Ако първият опит е неуспешен, коригирайте отново позицията или сменете устройството или размера и опитайте отново. Опитайте вентилация с маска между опитите. Свържете веригата. Потвърдете правилната позиция на ларингеалната маска с капнография. След като успеете, спрете и обмислете алтернативите си. Дали да се събуди или не пациентът, дали да се интубира трахеята с помощта на суперглотичното устройство или да се продължи без трахеална интубация. И ако решите да интубирате трахеята с помощта на устройството за суперглотични дихателни пътища,
За предпочитане е да се използва входен интубационен катетър за плъзгане на ендотрахеалната тръба. Пригответе фиброоптичен бронхоскоп и го поставете през входния катетър. Входният катетър служи като пътека за последващо поставяне на трахеалната тръба. Внимателно го придвижете през ларингеалната маска, докато дисталният му край достигне отвора на трахеята. Извадете фиброоптичния бронхоскоп и, след това премахнете ларингеалната маска. Ендотрахеална тръба, която е с подходящ размер за пациента, внимателно се нанизва върху входния катетър в трахеята. Отстранете входния катетър. Надуйте маншета, свържете веригата и потвърдете трахеалната интубация с капнография. Така план Б беше успешен. Но какво ще стане, ако план Б не проработи? Ако план Б се провали, незабавно преминете към план В, който е вентилация с лицева маска. Отстранете супраглотичното устройство. Задръжте маската за лице. Ако вентилацията с лицева маска е невъзможна, релаксирайте пациента. Следвайте основните маневри на дихателните пътища. Използвайте техника за 2 души за вентилация. Ако план се успее, събудете пациента. И какво, ако план се провали? Ако план се провали, пациентът не може да бъде вентилиран и не може да бъде интубиран. След това незабавно изпълнете план Д, който е спешен достъп до предната част на шията чрез скалпелна крикотироидотомия. Удължете врата на пациента, като поставите възглавница под раменете или като пуснете главата на операционната маса. Комплектът за крикотироидотомия съдържа еластична гума, размер 6, ендотрахеална тръба с маншет и острие на скалпел номер 10. Застанете от лявата страна на пациента, ако сте десничар. Извършете ларингеално ръкостискане, за да идентифицирате ларингса. Стабилизирайте ларингса между пареца и среден пръст. Опънете кожата. Поставете показалеца върху крикотироидната мембрана. Дръжте скалпела в дясната си ръка, като правите напречен прободен разрез през кожата и крикотироидната мембрана с режещия ръб на острието, насочен към вас. Дръжте скалпела перпендикулярно на кожата и завъртете на 90 градуса, така че острия ръб да сочи към краката. Разменете ръцете така, че да държите скалпела с лявата си ръка. Вземете буги в дясната си ръка успоредно на скалпела и под прав ъгъл спрямо трахеята. Отстранете скалпела. Преместете напред трахеалната тръба размер 6 към трахеята чрез непрекъснато въртене на тръбата, докато я придвижвате. Опитайте се да избегнете прекомерното напредване на тръбата. Отстранете бугито. Надуйте маншета. Прикрепете веригата и потвърдете вентилацията с капнография. Правилното позициониране на тръбата се потвърждава чрез аускултиране на дихателни звуци, наблюдение на повдигането на гръдния кош и оценка на нивата на въглероден диоксид. Така че, запомнете, когато става въпрос за управление на труден дихателен път, постоянството и адаптивността са ключът към успеха. Запазете спокойствие, бъдете бдителни и никога не подценявайте въздействието на решителните анестезиолози и технолози, работещи в тандем. Благодаря ви, че гледахте.